българска бяла млечна коза. Нямаме друга. Тя ни е единствената комерциална порода. Комерциална, в смисъл, нали, за комерциално производство на продукция. Не е абориген. Тя е добра порода. Българската дунавската бяла свиня. Това е комерциална порода. Застрашена от изчезване също. Вкарахме още българското родопско говедо. Да, създадена е тази порода. Тя е призната 1989 година. Създадена е чрез кръстосване на родопското късорово говедо с английската порода Джерсей. Но после, значи тя е създавана повече от 50-60 години. И не само с тая порода, още много породи. Дето казвате, ако съчетаят кръв, дали се получава, там се е получило. И вече в рамките на 20-30 години тази порода се развъжда затворено. Т.е. не се вкарва кръв отвън. И там се развъждат и се размножават животните, които най-добре са приспособени към тези условия. Това е единствената млечна порода, която става за планината. Аз ви го казвам, защото нали, аз съм се занимавал с тая порода, нали, тя ми е слабост и до ден днешен като наука работи тая порода, но фермерите, с които се срещаме, казват, ние сме опитвали, качваме горе черношарено говедо. Ако качиме като теле, да речеме, ако го докараме до юница, след това може и да не стане крава, защото до там. Значи не може тия пресечени терени и така нататък да се използват. Ако се роди там, то става на ръст черношареното горе-долу, колкото е и родопското говедо, но млякото няма нищо общо с това на родопското. Маслеността е 2 пъти по-ниска, протеина е също по-нисък. Тогава се какво е? Ето това е наша порода. Създадена е, но тя е наша порода, комерциална, трябва да бъде защитена. Развъдната организация контролираше около 1000 животни, по-малко от 1970 и колко. А в Европейския съюз се счита, че ако една порода говеда е по-малко от 5000 в рамките на Европейския съюз, тя е застрашена и трябва да се подпомага. Ето това са нещата. Кой трябва да ликвидираме всичко? Кой да го управлява? Или откъде да вземем сперма за българско родопско говедо? Онзи ден, пак ви казвам, на семинар в Стара Загора, Института по животновъдство, беше повдигнат въпроса, че никъде в света, сега дали е така или не, аз няма да коментирам, никъде няма държавни станции по изкуствено осеменяване. Добре, няма. Ако ни закрием и нашите 2 единствени за страната, няма част. Тогава къде ще произвеждаме сперма за тая порода? Тук минават най-различни племена, които оставят своите гени. А когато в генотипа се комбинира много информация от различни гени, оттам нататък сме по-устойчиви. Тоест можем да оцеляваме при различни условия. Така че ето в тази насока и с това се занимаваме ние. Фактически, освен че съм изпълнителен директор, по закон аз съм и национален координатор на генетичните ресурси в животновъдството на Република България. В тази връзка сега пак ще имаме среща във Франция след 1 месец. Възстановихме всички загубени връзки с международни институции. Станахме членове на ИКАР. Това е една институция, в която членуват над 100 организации. Ние не бяхме единствено от Европа. Ние и Молдова не бяхме членове на тази организация. От Европа, не от Европейския съюз. Не поддържахме с никой. Просто изпълнителната агенция, кой го прави, защо го прави, никой нищо не знаеше. В момента имаме една огромна дейност. Аз малко преди вас бях събрал експертите, тъй като това, което ни предстои до края на годината, ние трябва да направим 4 национални изложения. Но най-хубавото е, че тези развъдни организации, тези хора, които се занимават точно с породите, с създаване и така нататък, те го имат този център, около който се движат. Няма. Значи, ако я няма тая агенция, примерно, защото и такива имаше, значи не ни трябва агенция, защото не трябва. 2 души контролери в министерство да не могат да контролират нищо и приключваме. И ето както браншовите организации. Няма център. Затова има 1000 браншови организации, никой не знае кои са, какви са, защо са.
Докато за да съществува една развъдна организация, тя трябва да защити развъдна програма в Министерството на земеделието. Има комисия, тя защитава и се дава лиценз за работа за срок от 10 години. Като администрация и като администратор, аз просто съм потресен тъй като все пак съм университетски преподавател, ние не се сблъскаме с такова напрежение. Не толкова напрежение като изпълнителен директор, а напрежение за самата тая администрация. Значи тия хора са подложени на нали, първо тая квалификация чиновници. Нали. Тия чиновници имаш чувство, че имат по един чин, легнали са на този чин и стоят. Значи, те са подложени на такъв стрес, защото те не знаят, добре ще си отиде той, а кой ще е другия, който ще дойде. Каква ще бъде неговата политика. Кое на къде. Те постоянно трябва да се преустройват и да се пренастройват. Те не знаят утре какво се случва. Ето аз държа тук в шкафчето си едно писмо преди 2 години, нали, че от министъра на финансите, където пише, че до министъра на земеделието, където пише, нали, че в срок до края на месец ноември, т.е. до 1 месец, ни представете законови промени за ликвидиране на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдството и на Изпълнителната агенция по селекция и семепроизводство на растенията. Т.е. трябваше да бъдат ликвидирани агенциите, които се занимават с селекция. Те контролират селекцията, те управляват ресурсите. Ясно е. Просто няма ли го това нещо? Ето ние в момента говорим, ние сме разграден двор, зеленчуци и така нататък. Какво става, като ликвидираме агенциите, които са натоварени точно с контрол на това какво се случва в репродукцията? Какво ще се случва? Как ще се управляват тия генетични ресурси? Това е едно много сложно нещо. Местните автохтонни породи, генетични ресурси, всичко е под наблюдение на Европейската комисия, под наблюдение на ФАО. Какви ли не стъпки се предприемат за възстановяване на генетичните ресурси, запазване на местните породи. Ето това, което взимат нашите фермери по мярка 214. Нали? И миналата година, фактически, т.е. тази година вече се получи, ние вкарахме в тази мярка още 7 породи, които не са автохтонни, не са аборигени, те са комерциални породи. Но те са български породи, наши породи. Но те са на границите на изчезване. Гледайте всеки делничен ден от 18 часа. Новините на Агро ТВ. Актуалното от страната и света в помощ на земеделския стопанин. Новините на Агро ТВ. Всеки делничен ден от 18 часа. Агротема. Рубриката, която представя всичко интересно в агросектора. Агротема. Всеки делничен ден след новините по Агро ТВ.
Ние сме правили много експерименти и в равнинни условия. Прекрасно се чувстват животните там. Правили сме специални изследвания на поведението, където животните пасат при 35, при 40 градуса. Когато трябва да се скрият на сянка, те излизат и пасат. Но тук с тая порода, например, имаме следния проблем. Тя има много висока масленост, значи маслеността е над 5-5,5, дори в равнинните райони. Тя има протеин около 3,8-4%, а млякото се изкупува до определен маслен градус. Значи тя има по-ниска млечност, но има висока масленост. И когато мандрата, пак аз работя примерно в Аграрния университет с лоялни мандри, но те казват, ето плащаме масленост до 4,4. Значи всичко това, което е над това, то не се плаща. И тогава тази порода става неефективна. А защо се плаща по този начин? Нима маслото няма цена. В момента едно ядеме или не ядеме натурално масло, но там, където се продава такова масло, цената му е над 15, 16, 20 лева килограм, защото тогава няма да плащаме масленост над 4,4%. Ето ви веднага, къде идват нещата. След това маслото, протеина отива в сиренето. Рандемана се прави от тези вещества, не се прави от количеството на млякото. И аз пак ви казвам, аз съм щастлив, че млякото, примерно на Аграрния университет, тъй като там се занимавам и с кравефермата, и между другото сам си осеменявам кравите, когато животните се отглеждат екстензивно, а ние ги пасеме, да речем, по обичайни пасища и така нататък, американският джерсей няма преимущество пред нашето родопско говедо. Напротив, родопските крави са по-жизнени, по-живи, търсят повече паша, докато останалите те са животни, които са предназначени за хранене на ясла. Така че трябва да изхождаме от това какви са нашите условия, какво да произвеждаме, какво да използваме, какви животни. Така че ето така стоят нещата.